Не ви е било скучно, нали? Много. Само за мен да чува един път Вел каза, моят баща беше и верно е, и повече. И реално беше, ти си каза, че е толкова любов. Реално, аз съм чувствал това, беше. И да знам, къде са децата? Най-отзад някои тръгнаха вече, защото е късно. Да, единствено, което аз искам да кажа е, че е верно за обращение. Karine, koju su vunat latviška valoda. Karine, vi... Talk in English. Come on. Ne, sve Bulgarije. Тя говореше срещи език. Тя пише typewriter, не само и беше много. Аз не спомням име. От това беше същата. Първо, обобщение. Второ, да бъде полезно. We should be of service to each other. Да, там където не съм си толкова съгласен с баща ми, аз на думата, аз не мисля, че монархия помагна за традиция. Ние виждаме какво е ситуация тук. Не по-лошо от това. Но какво е верно, е традиция. Но това е с обучение, това е с да вземе време. Ние не вземе време да помогнем. За Karine Дон, аз съм работил за Европейската банка. И за 2002-2003 година аз виждам, че на статистика няма децата с нужда. И аз казвам, татко, they have no handicapped children in this country. It's not possible. Татко казва, no, Dad, there's a problem. Let's make a database. Защото много ми харесва компютрите. И той каза, добре, ще правим и дейтабейс. И след това той беше посланик. И той говори с някой за лекар. И един ден той ми каза, лекар ще дойде тук и той може да помогне някой. И ние сме правили много малка ад в Варна вестник и беше само от 8 до 5 ще има лекар на тази адреса, алеята в там. Аз отивам за джогинг, 7 часа. Има 30 семейства. Този бързи лекар е работил от 8 до 11 вечер и друг ден от 8 до 11. Ясно и проблем. Тук какво искам да кажа специално, че има някаква политика, Варна печели от това. Защото тези деца, вие сте виждали голямата на 4-10 години, тези деца, те не струва на държава. Трябва да мисля така. Не е само, че ние сме добри хора и т.д. Не, това е много важно на всички. И да, Karine Дон не е уникално само на Балканите. Аз съм срещал с хората от Балтик и те ми казват, невероятно. И това беше само защото ние сме бъдещи. Ние не можеше да купува страшни супер работа за това и това. Ние трябваше да работим с това, което има. И това беше ръце и така. Кой каза, добре, ще учи на родители какво да прави с децата. И това е, аз мисля, фундация още извън обучение. И беше много, с ми послани.